Здравейте и добре дошли в новото видео. Днес, както може би сте видяли вече от корицата, ще ви разкажа с леко закъснение или може би не чак толкова леко за рождения ден на Явора, как организирахме първи по-голям празник. Въобще ще ви дам някои идеи, ако темата за червената шапчица ви е интересна или пък имате момиченце и ви предстои организация на детски празник. Ще ви покажа как премина кейк смаш фотосесията, ще ви покажа как украсихме от дома за празника и как празнувахме в последствие с приятелите и въобще останете до края на видеото, за да видите повече детайли. Започваме с малко кадри от няколко дни преди рождения ден на Явора, когато в фотостудиото на Top That Shot заснехме кейк смаш фотосесията. Имахме страхотен ден, Явро беше в много добро настроение, минахме да вземем тортата и се отправихме директно към студиото, където тя беше наистина в вихъра си, сякаш знаеше, че има предстоящ празник и цялата тази еуфория около нея. Оставям ви с кадри от там и се надявам да ви харесат, а тук отстрани някъде ще сложа готовите снимки. Отиваме на смаш кейк фотосесия. Ето я тортата, нямам търпение. В студиото на Top That Shot Kids Явора се чувства като у дома си. Това не е първи нейн път тук. Снимахме когато се роди в фотосесията ни за новородено. Така че тя никак не се притеснява да стои пред обектива на Николета. Тук вече може да видите и декора, който избрахме за нейната фотосесия. Темата беше червената шапчица и аз много исках снимките, които ще направим за кейк смаш фотосесията и да си кореспондират с големия празник, който организирахме. Тук е момента да благодаря на страхотните момичета от D&G Events and Wedding, които направиха украсата за рождения ден на Явора и бяха така добри да предоставят вече приготвения декор, за да можем да го използваме и за кейк смаш фотосесията. Изключително красиви неща бяха да сътворили. Разгледайте инстаграма им и не се колебайте, ако ви трябва някой, който професионално да се погрижи за красотата на вашия празник. Първо направихме чистите в кавички снимки без торта и след това сменихме тоалета, за да можем да направим и тези, в които тя спокойно да се цапа. Тук виждате прекрасната торта от Stew Sweets, която абсолютно надмина очакванията ми. Исках тя да е отново в същата тема и прекрасната Stew я направи по-хубаво, отколкото си я представях. Вкусът беше ванилия с вишни и Явора доста така много и се зарадва, опита си я, намаза се много хубаво и много се забавлява. Предварително аз бях взела още един тоалет, освен този, с който тя щеше да бъде на празника си. Роклята е почти същата, но не знаех как ще понесе цапането след фотосесията. Затова просто се застраховах и взех още една. Това е моя съвет към вас. Задължително, ако правите кейк смаш фотосесия и в себе си носете пълен комплект с дрехи, тъй като цапането е голямо. Когато има цапане, забавлението е гарантирано и със сигурност кадрите ще бъдат прекрасни. Ние приключихме с фотосесията. Това момиченце беше много добричко. Получиха се прекрасни снимки, които нямам търпение да видя, да ви покажа на вас също. И сега се обличаме и се прибираме, за да може това момиченце да спи. Туки! Днес е 9-ти, вторник, рождения ни ден е в неделя. Така че много исках снимките да ги имаме преди самото парти, тъй като ще ви покажа какво съм подготвила за тогава. И така. Здравейте! Ние преди маничко се прибрахме, навън вали сняг е супер мрачно, затова сме на лампи.
Сесията мина супер добре, вече сте видяли кадри, надявам се тук някъде да ви сложи готовите снимки. Много добре се държа Явора. Успяхме да снимаме нещата, които бяхме планували, тоалетите, които бях подготвила. Бях помислила предварително, че най-вероятно ще настане голямо мацане, така че взех различна рокля за сесията от тази, с която ще бъде на рождения ден, тъй като не знам дали ще се изпере. Пък и още един туалет. Така че сега ще я приготвим да си почива и ще се залавям за работа. Правя всъщност единственото нещо, с което се занимавам този път по повод организацията на рождения ден, са едни снимки, които подготвям. Така тематично подготвени. Ще ви ги покажа съвсем скоро. Хайде, отивам да я слагам да спи. Ето тук вече започва и подготовката на празника вкъщи. Поръчах страхотни дървени топери за тортата на Явора от Хей Ръчички. Винаги им се доверявам, когато става въпрос за някой наш празник. Освен, че са супер красиви, остават и за спомен. Аз си ги запазих. А тук започвам да правя така наречения банер или гирлянд от снимки на Явора от всички нейни 12 месеца, като избрах отново тематичната форма на ябълка и така доста си поиграх да изрязвам тези ябълки. И вече минаваме към тортата, която направих за гостите на Явора от дома и за събуждането и сутринта. Избрах рецепта за морковена торта. Винаги се получава, много е вкусна, в тестото няма захар и е супер ароматна. Само един малък съвет от мен, когато разбивате масло за глазурата, внимавайте, когато добавяте крема сиренето, нека то също е на стайна температура. В противен случай резултатът е много останало масло в купата на миксера и почти никакво в глазурата. Затова и нашата се получи леко течна. Вечерта преди рождения ден, когато сложих Явора да спи, с батко и се взехме с тежката задача да надуем балони и да направим украса вкъщи. Той беше супер ентусиазиран, а аз адски доволна от крайния резултат. Винаги подготвям дома ни, когато децата имат празник, за да може, когато се събудят, да видят една по-различна и празнична атмосфера и да си усетят празника още от сутринта. Това е Явора в 7 часа сутринта и реакцията, когато видя многото балони вкъщи. Изключително хубаво ни започна празника. Тя беше много щастлива, играеше си с балоните през цялото време, преди да отидем в заведението, където празнувахме. Ето го и него. Празнувахме в детски клуб Вълшебната гора, които с помощта на момичетата от D&G Events бяха направили разкошна атмосфера, абсолютно кореспондираща с темата на нашия празник, а именно червената шапчица. Самата атмосфера в клубчето е горска, има дървета по стените, които бяха възможно най-подходящото допълнение към нашия декор. А в дясно виждате всички сладости, които поръчахме от Sense, за да допълнят по възможно най-добрия начин украсата и в същото време да зарадват гостите ни. Благодаря ви, че останахте до края на това видео. Ако то ви е харесало, било ви е полезно и малко сте се забавлявали с нас, ще се радвам да го харесате, да оставите коментар, ваши препоръки и разбира се да се абонирате за канала ми с камбанка, за да може да получавате известия всеки път, когато качвам ново видео. Обещала съм си тази година да съм по-редовно в качването на видеа тук, тъй като ми е супер приятно и се надявам да съм по-сериозна в това отношение и по-лесно да си организирам времето. Планувам следващото видео да е едно видео, което също отлагах доста дълго време, но тъй като в Instagram продължавам да получавам въпроси, реших, че е хубаво в крайна сметка да сглобя кадрите, които така или иначе бях подготвила за рождения ден на Илан, който организирах абсолютно сама миналата година с празненство у дома, с идеи, някакви предложения за сладък бар, мисля да ви дам, рецепти и така. Но това ще е следващата седмица. Благодаря ви още веднъж, че изгледахте видеото до край. До следващия път!